Здрасти. Как се чувстваш, Крицко, в моето студио? Ми, различно, да ти кажа. Малко така странно. Защото се познаваме примерно от 10 години. Да. И за 10 години няма един сериозен разговор, пък сега ще трябва да си говорим още някакви сериозни неща. Не, просто не го приемай като сериозен разговор. Еми добре, в такъв случай, ама аз искам да го приема за сериозен разговор. Не, не го приема. Защото поне веднъж да си кажем нещо сериозно. Искрено. Добре, окей. Да. Нямам... Ще започна. Между другото, знаеш какво съм забелязал? Какво? Че тебе те хвали само Майя Халаджан, като свършат капките. На финала на капките, само тогава, аплодисменти за Рачков, той е невероятен, че през цялото време те храни, говорят някакви неща. Сега ще използвам момента да кажа, че Рачков е един невероятен актьор, страхотен човек по душа и цял България те обича, въпреки че си тотален комплексар. Не, не, виж, Криско, какво кажа, че съм? Ами, тотален комплексар. Цяла България така говори. Аз тотален съм гласът на... Да. Не, аз повече те обичам, макар че отдавна си тръгнал за Димитровград. Даже не знам дали чу, че Митко Пайнер е почнал да провоцира джаз. Щото не искал да е в един жар с тебе. Как е в чалгата, Криско? Питам просто е така да... Ми, щом съм ти гост, явно добре върви. Между другото... Абе, тия дни, понеже не сме се чували, исках си да задам един въпрос. Нали, не е тайна за цяла България, че ти имаш младо и красиво гадже. Да, Боже, да всеки... Да. Да. Обаче ми е интересно, бащата на гаджето, набор ли си му или си по-възрастен от него? Аз как те питам, защото не сме се виждали, не сме се чували аз известно време. На твоите концерти идват ли хора, които са на твърда храна? Или правиш почивки, за да ги накърмят и продължаваш? Не, просто е така, сега ми дойде, не знам. Да. Ами поне не заспиват до края на шоуто. Три часа, малко три вече... Три часа, ама се гледа, разиш. Е, то по край пандемията хората загубиха вкус. Само да ти питам, ти ли ще ми говориш за вкус? В последния ти клип само от джапанки да ми харесаха. Че издал е книга, пътя нагоре. Тая книга в асансьора между 5 и 6 етаж ще е писа някъде. А? Или за 7 асансьора. Кажи, какво се случи? Абе, между другото... Сега почнаха разпускат малко мерките. Да. Що не заведеш гаджето в Америка? Тя вече може да пие от тази година там. Не ти разбрах смешката. Виж сега, между другото, така... Виж сега, гледай сега, нали, шегата на страна. Да. Нали, все пак съм ти гост. Хората, дори малко от тях знаят, че ти ми кръсих на детето. Нали, на първото ми дете. Хубаво е, нали, да си поговорим малко така по-с уважение. Нали, да, така е. Финал. Нормално, ние сме като рода и беше нормално да ме поканиш за кръстник на второто си дете. Това би на било Дания. Нормално, да. Ако, нали, кръстника не е тотално калпав и затова, нали, може би няма да си на второто дете. Да. С любов ми го казваш, предполагам. С най-голямата обич, която мога да излуча. Аз с любов ти отговарям. Значи аз съм смотан. Ти си още по-смотан. Та въпросът ми е, кой ще ни гледа нас двамата? Всички! Аплодисмент за Криско! Да спреме до тук, че помисля, че се мразим. Да, можем да продължим така до безкрайно и да предлагам да спрем, защото ще помисля, че се мразим, което не е далеч от истината. Да. Заповядай на диванчето.